Президентът Румен Радев връчи втория мандат на Продължаваме промяната в опит да се състави редовно правителство на страната. Приемам с ясното съзнание, че задачата е изключително трудна. Много хора даже казват, че е невъзможно. Въпреки това, ние сме убедени, че трябва да направим всичко, което е необходимо, за да съставим правителство през настоящия период. Още за разговорите на Дундуков 2 в новините. България получава достъп до терминалите и газовата мрежа на Турция. Откриха мъртва възрастна жена в Русенско. Извънредна сесия на общинарите в Пловдив. Става ли бизнесменът Георги Гергов мажоритарен собственик на Пловдивския панаир? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Новата година стартира с гореща политическа седмица. Президентът Румен Радев връчи втория мандат за съставяне на правителство на Продължаваме промяната. Преди по-малко от час кандидатът за премиер на партията, Николай Денков, получи папката с проучвателния мандат от държавния глава. По-късно днес в Народното събрание от Продължаваме промяната канят всички парламентарно представени партии на среща. Целта е да обсъдят с тях декларация по приоритети за евентуално управление. Още по темата сега от нашите репортери. Първо към Мия Димитрова и срещата на Дундуков 2. Мия, здравей, слушаме те. Добър ден. Вторият мандат вече е в ход. Президентът Румен Радев точно в 11 часа тази сутрин връчи папката на номинираният от Продължаваме промяната академик Николай Денков за министър-председател. Така сега той ще има 7 дни, за да предложи проектосъстав на кабинет. Това обаче ще зависи от това дали предложението за декларация с най-важните законопроекти за това Народно събрание ще получи нужната подкрепа в пленарната зала. Тя трябва да бъде внесена там до дни. За сега обаче подкрепата не е достатъчно. Продължаваме промяната. Чуйте още от атмосферата, от това, което се случи тук в президентството по-рано. 4 месеца след предсрочния вод, президентът връчи и втория мандат за съставяне на кабинет. Получавате този проучвателен мандат в първият работен ден на новата година, когато традиционно се пожелаваме здраве, мир и благоденствие. Когато гледаме с надежда и очакване за повече разум, за повече диалог и разбирателство, за единение около важните за страната ни приоритети. Вярвам, че ще използвате времето в рамките на предстоящата седмица да потърсите необходимата подкрепа. Приемам този втори мандат с ясното съзнание, че задачата е изключително трудна. Много хора даже казват, че е невъзможно. Въпреки сложната задача, академик Денков заяви, че до последно ще положат усилия за съставяне на правителство. Натрупани са много проблеми, забавени са реформи и имаме нужда от правителство, което да обединява хората и да решава техните проблеми. Използвахме празничните дни, за да дефинираме 4 национални цели, които смятаме, че обединяват хората и политическите формации, които те представляват. И ще предложат проекторешение на декларацията, която трябва да обедини най-важните задачи пред това Народно събрание. Ако този проект за решение получи подкрепа от мнозинството, ние ще върнем мандата с списък на членове на Министерския съвет, който да бъде гласуван след това. Ако този проект за решение не получи одобрение от мнозинството, ще трябва да върнем мандата на изпълнение. Затова потърсиха подкрепа от другите в парламента. За сега обаче нямат нужните гласове. В обсъждането на тези цели и на дейностите към тяхното изпълнение се включиха 3 политически формации. Държа да ги отбележа. Това са Демократична България, Коалиция БСП за България и Български възход. След като получиха папката, от Продължаваме промяната продължиха разговор с президента без медиите. Благодаря.
Разговорите между президента Румен Радев и Продължаваме промяната продължават вече повече от час. Това и първата среща между президента и формацията на Кирил Петков и Асен Василев, след като държавният глава заяви, че е съжалил, че е дал доверието си на тяхната партия и определи поведението им, като цитирам, шарлатания. След този разговор очакваме изявлението на Продължаваме промяната. Информация на Мия Димитрова. Благодаря ти. Сега към Мариана Торманова, която ще ни каже ясно ли е вече съдържанието на въпросната декларация, която Продължаваме промяната, ще предложат за обсъждане в парламента. Мариана, здравей, слушаме те. Добър ден. Буквално до броени минути очакваме Продължаваме промяната да слязат и да дадат подробности за самата декларация след разговорите с президента Румен Радев. Това, което знаем, е, че веднага този следобед, в ранния следобед, предстоят срещи в Народното събрание. Поканени са всички парламентарно представени партии. За сега категоричен отказ има от Възраждане. БСП и Демократична България със сигурност ще присъстват, а останалите партии все още не дават отговор. Какво включва самата декларация? Нова вече я има. Тя има четири основни цели, които са развитие на конкурентна и иновативна икономика, гарантиране на националната сигурност и върховенство на правото, постигане на енергийна независимост и устойчиво развитие, намаляване на неравенствата и достъп до качествено образование. За тяхното изпълнение през 2023 година трябва да бъдат приети редица законопроекти, които според Продължаваме промяната са приоритетни. Сред тях всички законопроекти по плана за възстановяване, електронно управление, модернизация на българската армия, реформиране на антикорупционната комисия. Подробности очакваме веднага, след като Продължаваме промяната с лязата. Мариана Торманова с тази информация. Благодаря ти. А сега, гост в студиото при нас е политологът Димитър Ганев, с когото ще обсъдим в блиц-интервю шансовете за правителство с втория мандат. Господин Ганев, здравейте. Директно отправям въпроса към вас. Какви са шансовете на този втори мандат на Продължаваме промяната? Почти нулеви. Трябва да има някакъв много радикална промяна в политическата ситуация, за да се появят някакви шансове. Общо взето, без значение дали тази декларация се приеме в Народното събрание, аз трудно мога да прогнозирам дали ще се приеме, просто причина, че не знаем какъв е текст на точен текст на декларацията. Но дори да се приеме тази декларация и да се върне изпълнен мандат, който се подложи на гласуване в Народното събрание, това няма да има някакво значение, защото самия състав на кабинет със сигурност ще бъде отхвърлен. Ако има някакъв шанс за състава на кабинет, смятам, че е много малък и той е при третия мандат. Добре, тази декларация, която сега ще се гласува в Народното събрание, ако бъде приета в дневния ред, има ли шанс да получи тази подкрепа, на която Продължаваме промяната, се надява? Знаем, че за нея са помагали и от БСП, и от Демократична България, и от Български възход, но това пак не е мнозинство в парламента към този момент. Аз не изключвам подкрепа за декларацията. Възможно и от ГЕРБ, и от Движението за права и свободи. Пак казвам, трябва да видим подробния текст на декларацията, за да видим дали някои текстове, дали всички текстове са приемливи за ГЕРБ и за ДПС. Така че тази декларация може да събере по-сериозна подкрепа от 121 народни представители, т.е. това е смисъл да има мнозинство, но това по никакъв начин не означава, че ще видим изпълнен мандат, защото състава ще бъде отхвърлен при всички случаи. От ГЕРБ и от Движението за права и свободи. Вероятно и от Възраждане, разбира се, също, които три партии имат мнозинство. Аз не вярвам в интерес на сцената нито и БСП да гласува за евентуален такъв състав на кабинет. Споменахте и третия мандат. Интересно ми е какви са вашите прогнози, може би при коя партия ще отиде според вас и има ли изобщо шанс той да се реализира? Вижте, аз не съм привърженик на идеята да се счита, че ако отиде при една формация, ще има кабинет, а при друга няма да има. Нямаме знаци в такава посока най-малкото. Вероятно президента ще прецени за това след провеждане на консултации, които ще следват след провала на втория мандат, който ми се струва предизвестен, както вече коментирахме с вас. Но, така иначе, вижте, дори да се представи някакъв кабинет в Народното събрание, той може и да събере, да кажем, някаква подкрепа, която дори да приемем хипотезата, че го изберат. Но вижте,
Това не може да просъществува. Това е почти невъзможна ситуация. Просто причина, че за да има нормално действащо редовно правителство, трябва да има някакво споразумение сред няколко партии, които имат мнозинство. Защото иначе, да кажем, приемаме правителство, ГЕРБ гласува за правителство на Демократична България заедно с Продължаваме промяната, ами че утре може да има мнозинство между ГЕРБ, БСП и Движението за права и свободи. И какво Демократична България ще изпълняват законодателните инициативи на това мнозинство ли? Трябва да се постигне някакво споразумение за мнозинство в рамките на това Народно събрание, а този разговор въобще не е започнал. То няма такъв разговор. Затова, явно няма и време прави... за такъв разговор, тъй като стигнем ли до третия мандат, почти наближаваме предстоящи избори. Благодаря ви. Димитър Ганев беше гост в студиото с разговор за вторият мандат. Продължаваме да чакаме да приключи срещата на Продължаваме промяната с Румен Радев. Веднага, щом излязат представителите на партията, ще ви пуснем да чуете и техните думи след разговорите с президента. Сега към друга водеща тема на деня. България подписва споразумение за достъп до терминалите и газовата мрежа на Турция. В този час представители на държавната компания Булгаргаз трябва да положат подписи под документа с турската държавна енергийна компания Боташ. Постигнатото споразумение е за 13 години. Наталия Герджикова следи церемонията в Министерския съвет и ще ни каже още. Наталия, здравей! Добър ден. Церемонията по подписване на споразумението закъснява, защото буквално преди минути турската делегация е кацнала на летище София, така че се очаква до минути да пристигне и в Министерския съвет. Преговорите между турската държавна енергийна компания Боташ и Булгаргаз са приключили успешно. Подробности около споразумението към този момент не са известни, освен че става въпрос за договор за 13 години. Турският енергиен министър Фатих Дюнмес е съобщил пред една от техните телевизии, че Турция ще продава природен газ на България. След церемонията по подписване на споразумението, премиерът Гълъб Донев ще проведе среща с двамата енергийни министри, турският и българският, за да обсъдят и други възможности за сътрудничество в сферата на енергетиката. Предвидена и среща с президентът Румен Радев, която е продължение на разговорите му при посещението му в Турция с президентът Ердоган в началото на декември. А ние очакваме тук церемонията да започне до минути. Наталия Герджикова наживо от Министерския съвет. Благодаря ти. Убийство на възрастна жена в русенското село Штръклево. По тялото на 80-годишната жена са открити следи от насилие. Наталия Йорданова ще ни каже всъщност какво се знае до момента по случая. Наталия, слушаме те. Здравейте! Наистина много тежка ситуация в Штръклево. Къщата, където е намерена жената, където е живеела, е тук в края на селото. Виждате, оградена е с полицейска лента, тъй като следствените работи тук продължават все още. Това, което успяхме да разберем, около 17 часа на 1 януари, жената е била забелязана последно от нейни съседи в градината, в двора си. След като сутринта на 2 януари не е отговорила на телефонните позвънявания от страна на синовете и те помолили един от съседите да я потърси. Човекът видял, че портата към двора е отворена, чувал се телевизор, че работи в къщата. Това се случва вчера, но тя не е отговорила на неговите повиквания. Затова той на място е повикал синовете и те я намират в неестествена поза в дома и затова и са извикали полиция. Какви обаче са предположенията на хората, които са били извикани, за да присъстват на първоначално оглед от страна на криминалистите, най-вероятно не се касае за обир, а по-скоро за опит за блудство или изнасилване. Нека да чуем какво мислят за това един от съседите. Вчера дали моята ходя там, жена ми ходя даже, с комшиката. Намирате на обяд, след обяд дайте даже. Кой намира? Синовете. Била посилена, била пък какво е точно, не мога да кажа аз. Имала и пари, разправят пък колко имала. Край на спасителната акция в Пирин. След повече от 12 часа спасителите успяха да свалят телата на загиналите туристи. 70-годишният Пламен Христов, който изчезна на връх Коледа, и чуждестранният турист, който беше открит случайно по време на издирвателната акция. За да свалят двете тела от планината, спасителите трябваше да носят загиналите на носилки през изключително труднодостъпен и рискован терен.
При трета паралелна акция Фрила, спасители от Дупница успяха да свалят от планината 28-годишен турист от София. Мъжът има фрактури на двата си крака. Трите случая поставиха отново акцент върху нуждата от финансиране на работата на планинската спасителна служба от страна на държавата. Терен е изключително сложен. Висока планина, лед, камъни, падове, скални падове. Преминахме на няколко пъти през реката, която беше частично замръзнала. А ние подпомагаме цялата дейност на държавата. За сметка на това пък държавата ни намаля субсидията. Държавната не развива хеликоптерно спасяване, не измислят закона за доброволеца все още, нали, да подпомагат действаща аварийно спасителна служба, създадена от доброволци. Русия планира продължителна кампания от удари с ирански дронове, за да изтощи Украина. Това заяви президентът Зеленски в вечерното си видеообращение. Той сподели, че е получил разузнавателни доклади, според които Москва ще извърши атаките с помощта на ирански дронове. Ударите с безпилотни апарати срещу Украина се увеличиха през последните дни. Като цел на руските атаки са градове и електроцентрали в цялата страна. Зеленски подчерта, че украинската противовъздушна отбрана е свалила над 80 ирански дрона само от началото на 2023 година. Още от света Британската агенция за здравна сигурност призова пълнолетните да останат вкъщи, ако не се чувстват добре или да носят маски, когато излизат. Така здравните власти на острова се опитват да намалят последиците от новата вълна сезонни вируси и COVID-19. Главният медицински съветник в Агенцията за здравна сигурност, професор Сюзан Хопкинс, призовава още британците да не посещават уязвими хора, когато се чувстват зле, освен ако не е спешно. Тези препоръки са част от простите стъпки на Британската агенция за здравна сигурност за защита на децата и уязвимите лица в момент, когато ученици и студенти се завръщат след коледната ваканция. Здравните власти предупреждават, че страната преживява най-тежката зима и системата е подложена на непоносим натиск. И у нас лекарите са подложени на натиск през последните седмици заради бума на респираторни заболявания. По време на коледно-новогодишните празници само през спешното отделение на столичната болница Царица Йоана и Сул са преминали почти 2000 души. На много малко от тях обаче състоянието е било наистина живото застрашаващо и все стигало до хоспитализация. Това обясни пред Нова доктор Петър Герзилов от лечебното заведение. От 685 за коледните празници, преминали през спешеношен кабинет, са хоспитализирани, приети 20 човека, а за новогодишните празници от 370 – 15. Тоест, виждате процентно колко малко са наистина истинските спешни случаи. Проблема е такъв, че през почивни празнични дни при отсъствието на личните лекари всичкия поток се насочва насам и не винаги така хората оценяват кое е спешно и кое не е спешно. Българската народна банка пуска възпоменателна монета по случай 175-та годишнина от рождения ден на Христо Ботев. Цената на монетата при пускането и в обращение е 114 лева. Всеки желаещ може да закупи от касите на БНБ само по една монета. Условието е хората, които искат да се здобият с нея, да са пълнолетни. Извънредна общинска сесия в Пловдив заради акциите по прехвърлянето на Пловдивския панаир. Общинарите трябва да препотвърдят решението дали приемат прехвърляне на варненските акции в дружеството собственик на Международния панаир. Противниците на размяната твърдят, че така бизнесменът Георги Гергов ще стане собственик на 79% от акциите на панаира. Развитието на казуса с днешна дата следи Илиан Велков.
Липсата на кворум провали заседанието на Пловдивски общински съвет днес. Протестиращи настояваха общинските съветници да задължат представители на община Пловдив в смесеното дружество Пълдин Туринвест да гласува против приемането на варненските акции в панаира. Те се равняват на 16 милиона лева и представляват 29% от капитала на дружеството. Замяна на приемане на акциите, бизнесменът Георги Гергов, който е мажоритарен собственик на панаира, съобщи, че ще даде терен за изграждане на Пловдивска опера и ще предостави още 2% от капитала на дружеството на община Пловдив. Чуйте още от реакциите днес. Относно панаира, искам да се запази като център за развитие на техника, на срещи на хора. Да се опитаме като граждани да спреме това безумие. Когато имаш над 75% от капитала, ти можеш да решиш съдбата на дружеството, а именно да го ликвидираш. Да не се харизва окончателно Пловдивския панаир на Гергов. Нормално е да се притесняват, но панаира си е на пловдивчани. Той си остава тук. И това е станало и 6-та година. Да се върнем малко по-назад. Хронологията да видим. Държавната политика към Международен панаир Пловдив е негативна и много голяма част от събитията умишлено са насочени към София и към Интерекспо център. И въпреки всичко панира си е на мястото. Само за миналата година имало над 100 000 посетители, над 3 000 изложители, палатите са реновирани, зелените площи са поддържани, не е ликвидиран, не е приватизиран. Днес следобед се очаква развръзката и по друга тема. Кметът на Пловдив Здравко Димитров ще се срещне с собственици на терени от парк Отдих и култура. Това се случва след като граждани протестираха срещу намеренията за застрояване на парка до гръбната база в града. Информация на Илиан Велков. Столичани и гостите на София вече пътуват с нови билети за време в градския транспорт. Те са електронни и са за времетраене от 30 и 60 минути. Задължително е те да се валидират в превозните средства. Има ли проблеми при пътуването в градския транспорт, ще ни каже сега Анна Ангелова. Ани, здравей, слушаме те. Здравейте от тролей номер 9 в София. Наблюденията ни до момента са, че повечето хора знаят за това, че трябва да валидират картите си. Моята, например, е месечна за цялата градска мрежа и продължава да важи, като валидацията и тук е възможна. Възможно обаче да има и проблеми в част от градския транспорт. Купихме обаче и такава от 80 стотинки, която е по-скоро картонена за оператора Петър Симонов, с която да пътува. В тролей номер 9 сме от около 10 минути, което означава, че до 29-та можем да сменим превозното средство. След това обаче можем да се возим в последното превозно средство неограничено. А коментарът на Центъра за градска мобилност е, че за момента няма сериозни проблеми. Какъв е интересът към картите, обаче предлагам да чуете сега. Проблеми с системата нямаме. Мога да кажа, че до този момент близо 10 000 билета вече 30 плюс са заредени, около 1060 плюс, което за началото на една такава сложна система е много добро като резултат. Много оплаквания няма. Със сигурно хората се притесняват от това, че им липсва този хартиен билет от преди няколко дена, но това мисля, че ще оживее и всичко ще си дойде по местата. И ако хартиените билети не могат да се зареждат онлайн през сайта на Центъра за градска мобилност, то останалите могат. За всички възможности вижте на сайта sofiatraffic.bg. Информация на Анна Ангелова. Благодаря ти, Ани. Така се разделяме. Сега останете с спорта и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.